Здравейте и добре дошли в поредният ни епизод на Проект 65. Днес на гости ни е едно момиче, което има сериозни амбиции да се развива в сферата на изкуството, да бъде... Тя ще каже какво иска да бъде, само ще загадне, че е свързано с театъра. Може би това е по наследство. Не знам, ще разберем в процес на разговора. Тя е от випуск 2023 и се казва Рая Николова. Рая, здравей! Добре дошла! Благодаря. Преди да започнем, в книжката ни са 65 интересни личности, може да намерите нейното интервю на страничка 159. Рая, обикновено започваме подкастите и разговорите с нашите гости хронологично. Как те са стигнали до четвърта, какво се е случва в четвърта и по-малко включваме и от нещата, които вие сте писали като отговори в въпросника за 65 интересни личности. Разкажи ми, моля те, ти как стигна до четвърта? Четвърта беше мястото, в което искам да уча, може би, още от 6-ти клас. Ми беше идея, че аз искам само единствено четвърта. Даже се бяхме говорили с нашите да не пиша нищо друго, да изброя абсолютно всички специалности в четвърта, за да съм сигурна, че поне в една ще ме приемат. Но бяха ми говорили семейни приятели за госпожа Емилия Гочева, която ми беше и класна в 8-ми клас, че ако попадна в нейната паралелка, наистина би било страхотна възможност за научаване на езика, което не беше никаква лъжа, ми абсолютен факт. И горе-долу подредих си желанията и изписах всичките паралелки с френски. Ние имахме малко различия с виждането на родителите ми. Аз много исках да уча испански първоначално. Те искаха да уча френски. При което на първо място написах френски с испански, където ми приеха, защото съчетаваше и двата езика, така че всички да бъдем щастливи, че съм част от точно тази паралелка и най-вече гимназия, която много исках заради духа, който бях чувала, че има тук. Това за духа е много интересна тема, която обичам да питам нашите гости какво смятат, че е това духът на четвърта или каква е магията на четвърта, защото съм забелязал, че много от възпитаниците на четвърта гимназия се връщат тук. Голяма част от учителите, които преподават тук, са завършили четвърта гимназия, включая и аз. Много от други хора, които са завършили четвърта гимназия, помагат за продължаването тази гимназия да съществува или с правенето на проекти. И други пък външни хора за нашата гимназия казват, че за тях това е странно и необичайно, но усещат и те, че има нещо в тази гимназия, което е по-специално. По-специално и кара нейните ученици и възпитаници да продължават да се чувстват причислени към нея, чувстват принадлежност към тази гимназия. Обикновено това е въпросът, който питам в края. Кажи ми обаче, сега захванахме тази тема, кажи ми какво според тебе е това нещо, което кара хората да се чувстват толкова съпричастни към гимназията? Или какво е това, което ги увлича толкова много в живота на нашата гимназия? На първо място, за мен четвърта се превърна в дом, защото тук развих себе си, открих най-вече себе си и може би това, че беше един от най-важните етапи в живота ми, мен ме кара да се връщам всеки път, когато идвам от София. Четвърта е първото място, където ходя, за да видя хората, но може би четвърта има дух, който сплотява хората, понеже може да намери за всеки нещо. Каквото обичаш, тук може да бъде развито и ще намериш човек, който да ти го развие. Просто връзката между учител и ученик, ученик и ученик се изгражда бавно, но изключително сигурно и е много стабилна. И просто духът е това, което са хората. Сградата понякога няма значение, а мястото е хората, които са в нея. Просто някакси тук сякаш имат някакви вълшебни способности и знаят какви хора да приемат. И просто се събират хора с супер различни виждания, но с някакси нещо, което ги сплотява винаги. Това може би е този така наречен дух на гимназията. Просто хората са духа, поне според мен. Да, факт е, че ти го приличи на дом. Да, за мен беше. Обикновено дома не е само къщата, не е само апартамента. Дома е част от това нещо да наречеш някакво място, дом е усещането, което ти дава или хората, които са там. Така че това е един много хубав отговор според мен. Каза и за връзката между учителя и ученика. Каква беше твоята връзка с госпожа Гочева в 8-ми клас? С госпожа Гочева имах много
стабилна връзка, мога да кажа, защото аз не бях от най-добрите ученици по френски, но бях от тези, които много искаха да научат езика. Просто им беше интересно, защото много обичат да се чуват как го говорят. Просто когато произнесеш една дума, на теб ти става много хубаво и когато никой около теб от семейството или приятели не разбира и просто се чувстваш много готино. И мене това много ми харесваше да съм от тези, които знаят нещо повече от другите. Но френски е много труден език, факт. Трудно е да четеш 10 букви, да произнесеш 3, но е и много приятно, защото те увлича. Покрай него и испанския може да се каже, че ми беше някакси по-лесен, но също толкова интересен, защото си ми беше мечтата да уча испански. И с госпожа Гочева имах доста стабилни и интересни отношения, защото в 8 клас имах малко здравословни проблеми. Тя направи изключително много за мен, за да мога да завърша като цяло 8 клас и ми помогна да не изоставам по-френски, да съм с нивото на другите, за което аз съм много благодарна, но като класен беше наистина страхотен човек. Пукаше и за всеки един от нас, като личност и като ученик. И на вас ви пукаше за нея? Изключително много. И много искахме да присъства и на бала. Беше си час и след като се пенсионира, докато беше в гимназията, ходихме да я виждаме при нейни часове. Поддържахме много силна връзка с тогавашните нейни следващи класове, които бяха. Може би благодарение на това, че искахме да видим и нея. Може би да. Кажи ми, какво става нататък обаче в гимназията? Какви са твоите спомени от 8 клас? Участвахте ли в фестивала на песента? Участвахте ли в вечерта на подготвата? Ти участва ли там? Беше ли запозната? Какви са тези толкова много събития, които се случват в тая гимназия? Да, четвърта е известна с празниците, с събитията, с този дух, и който може би се дължи на толкова много извънкласни събития и дейности. Но аз участвах само в фестивала на песента, който беше, не и вечерта на подгответата, защото, честно казано, винаги имало една така сценична треска и какво ще кажат хората, което ме е спирало, което по-нататък си остана, но на малко по-заден план. Имаше и доза смелост, че трябва някой просто да се случи в един момент и колкото по-рано стане, толкова по-добре за напред. Но когато сте целия клас и излезете с една обща цел, просто не да ви харесат, не да ви ръкопляскат, не да спечелите, и просто да се забавлявате, просто да покажете, че вие имате френска тура. Ето това е много хубав момент. Наистина, пеете супер фалшиво, всички ви разбират, защото е известна песен, но просто е много хубаво усещането да си заобиколен от хора, с които имате различна връзка, като приятели, като съученици, хора, които си разчитат един на друг. Един дори да спре да пее, всички други ще го подкрепят. Което беше много хубаво и следващите години си остана така. Винаги в фестивала на песента е било събитието, на което сме участвали всички. Помниш ли какво пеехте, какво пяхте в 8 клас? Да, Ламен. Тази песен ми беше в плейлиста, може би 3 години. Още защото беше първо много хубава песен, второ беше някакъв много съкровен такъв спомен, който никой не може да ти вземе, защото е първото, което си преживял като общност и като част от самото място. Просто си е нещо твое. Кой ви накара да участвате? Или нямаше нужда някой да ви кара? Имахме хора, които казаха да, записваме се. Но имаше и малко помощ от госпожа Гочева, която просто каза, че наистина е хубаво да участваме, за да може още от началото да се внедрим, да почувстваме това, което ще ни даде този празник. И може би както тя, така и ние самите, точно тя ни даде тази смелост, за която аз ви говоря, че не сама съм можела да си дам, че няма да се изложим. Каквото и да направим, не може да се изложим, защото то просто е като все едно родителите да те гледат. И да се изложиш, винаги ще кажат, браво, беше супер. Просто имаш подкрепата от семейството, за това четвърта е дом, защото семейството ще подкрепи. Никога някой няма ти каже, тук изпях грешната нота, съжалявам много. Добре. Кажи ми, какво става нататък обаче в гимназията? От 8 клас, френски, имали сте близо 700 часа, които учите френски. Ако не знаеш колко са били, информацията за това. Нататък в гимназията. Разкажи ми хубави спомени. Какво ти е направило впечатление? Какво ти е оставило силна следа в твоето съзнание и което ще си помниш и ще разказваш и на хората след тебе или на близки приятели, деца, които те първо влизат в тази гимназия и навлизат в празниците, които имаме тук. Мога да ти подскажа, че примерно нещо с 19 март има ли свързано?
Аз имам много хубави спомени, но честно казвам, може би от 8 клас мога директно да скоча на 11 и 12, защото повечето са там. 9 и 10 клас ми бях някакси по-скоро като едно цяло, може би покрай ковида, не мога да разделям много кога съм била, кога не в четвърта, но не беше лош период. Даже и там пак си говорихме, не прекратихме връзката, която ковида може би създаде при някои хора. Нямаше това стоп до тук бяхме, ще се видим като ни върнат. И може би затова нямам много там такива спомени, но в 11 и 12 клас имам много хубави спомени. Тогава може би четвърта ми стана дом, защото прекарвах много повече време тук, отколкото вкъщи или където и да е другаде. Била съм от 8 сутринта до 7-8 вечерта, например, тук правейки някакви неща в актова зала, оставайки за извънкласни дейности. Просто, може би, имах приятели, които сега са 9 клас, миналата година кандидатстваха и просто единственото, което казах, беше участвайте където можете. Участвай навсякъде. Каквото ти харесва, което е твоето, разбира се, не в клуб по химия, ако си добър по история, но всичко, което е твоето, просто се запиши. Никой няма да те върне, дори да нямаш декларация, няма да те върне. Просто отиваш и виждаш дали ти харесва. И много, наистина от 19 март миналата година, който беше за 64 годишната, макар и... Да, по-миналата година, значи в 11 клас, 64-та годишна гимназията, беше за онлайн, въпреки че може да се гледа по график в актова зала, но пак дори това, че беше онлайн, може да си го пуснеш просто така в YouTube, пак те караше да се чувстваш едно си в актова зала. Имаше малко тъга, че не си там с хората, но пак беше хубаво. Гимназията винаги намира начин да те върне по някакъв начин, дори само ментално. Не е нужно да си присъствен тук, за да си... Вярно е. Ти участва доста в подготвянето на 64-та годишнина. Да. Кажи ми какво беше това? Какво беше да участваш в нещо толкова голямо? Понеже 19 март, аз обичам да казвам, че това не е концерт. Това е празник. Концерт е някаква част от празника. Но може би, докато съм ученик, докато бях ученик, го приемах повече като концерт. Впоследствие, докато бях ученик, поради това, че в фотоклуба снимахме, бях напред-назад озвучаването, успявах да усетя малко, че то за учениците е концерт, ама за всички други хора това не е просто концерт. Това е нещо много по-специално. И в момента, в който аз осъзнах как има хора, които от чужбина пътуват само за 19 март, само за да дойдат тук на празника. Аз го приемам по-скоро като празник това, не е просто концерт. Само за да дойдат на празника, почна да си давам сметка, че тук има нещо по-специално и явно в тези неща. Не е просто колко е хубава песента, която е изпял еди си кой, или колко хубаво е свирил на китара еди си кой. Има нещо друго. И това друго, според мен, е това общение, може би така е добре да се нарече, общение помежду възпитаниците на тази гимназия. Както беше казал Ламбрин Сотиров, няма бивши възпитаници. Всички сме възпитаници на тази гимназия. Кажи ми какво е да си част от процеса на създаването на този празник? Какво е усещането докато го правиш? Какво е след като вече си готов с цялото нещо и седнеш, гледаш го и виждаш хората около тебе, те как реагират на това? Те как се чувстват на този празник? Как се поздравяват? Кажи ми. То с една дума би било много трудно да се обобщи, но беше една огромна магия и приказка, която имаше някакво начало, но и до днес няма край. Аз просто си се връщам понякога, например, както идвам от София, понякога като ми стане тъжно за Варна, се сещам много често първо за четвърта и точно този период на снимки и на това, как буквално си у дома. Какво е Варна? Четвърта и вкъщи. Горе-долу, това са хората, които са ми останали в живота и след четвърта, са доста голяма част от тях са учили тук. Я в моя клас, от другаде, от актова зала точно. На първо място намираш много приятели. Намираш хора, с които гледате в една посока, имате една цел, имате една мечта до някаква степен, просто да продължите дори в тази насока с артистичното представяне на сцена или зад кадър, защото аз през цялото време, слава богу, между другото, бях човека зад кадър, който трябваше просто да заснеме цялото нещо, а не да участва, защото малко притеснение, неувереност. Тогава ми беше още много рано да съм човека на сцената, но човека отзад може да присъства на всичко изключително пълноценно, защото той вижда кой се притеснява, вижда после как го преборва. Учиш много както за тези, които са срещу теб, така и за тези, които са около теб, които ти помагат да го заснемеш.
Просто изграждаш изключително силна връзка, както с учителите, които организират самия празник и им е възложен, така и с учениците, които участват в него и трябва да изкарат по някакъв начин празника да изглежда наистина достойно за това, което хората участват. Защото това не е точно концерт, това е празник. Тук ти ще минеш и 2000 км, ще пътуваш 6 полета, ще чакаш 6 дена на летище, но ще се върнеш, защото просто не го искаш толкова ментално, колкото духът ти има нужда просто. Тук тялото ти се чувства, че не е окей там, където си, защото ти на 19 марта трябва да си тук. Защото ти си бил свързан, как, например, аз се чувствам с... Не, по-миналата година 19 марта, но пак съм обвързана с този празник изцяло. Без значение за коя годишнина е. И просто да, хем гледаш следващите какво правят, хем си спомняш за миналите, за твоя момент. Просто е много хубаво да си част от нещо такова и може би живота ми за след това нямаше да е същия, ако не бях участвала. Със сигурност всъщност нямаше да е същия, ако не бях развила някои неща точно в този период на празника, който бях месец или не помня вече, но не беше малък период, в който ние бяхме изключително много време заедно. Второ семейство, буквално. Просто вие сте заедно, ти се прибираш за да се наспиш и нямаш търпение да си навиеш алармата за 6:30, за да тръгнеш пак към 4. Когато аз бях ученик, имах същото усещане към тази гимназия, защото по стечение на обстоятелствата бях въвлечен в много от нещата, които се случваха тук. И аз по същия начин нямах търпение да дойда тук отново. Не толкова за да... Не знам, аз не мога да си обясня всъщност защо беше това нещо, но нямах търпение да дойда тук. Не се чувствах тягостно, когато съм тук, в училище. Без значение дали е най-скучният час, който съм карал някога в живота си, или е най-интересният концерт с толкова много перипетии, които се случват в провеждането на това. На мене ми харесваше да бъда тук в това училище. Ето сега, нали, като съм учител, лятната ваканция има 1 месец и половина, в който не идвам до 4, защото няма за какво да дойда до 4. В отпуска съм. Но въпреки това, на мен си ми е приятно да си дойда тук, примерно, или на паметника, да си кача да пия кафенце. Просто ми харесва, когато мина покрай тези знамена. Там, долу на завоя и като тръгна към 4, някакси усещането е много приятно. Никак не ми е тягостно, не ми е тегаво заради това. Ти спомена обаче приятелствата. Мислиш ли, че има приятелства за цял живот? Да, със сигурност. Защото намираш... Не е точно приятелство е в началото, после си стават сродни души. Просто си вибрирате оттам нататък изцяло на една честота. Виждате всичко по еднакъв начин и сте коренно различни. Просто има нещо, което ви обединява и това, както аз обичам да казвам, силата на изкуството. Не е нещо материално, което ще пипнеш или видиш. Това е нещо, което просто ти си притежаваш, намираш кой да ти го развие и след това ти сам си го доразвиваш с хората, които също са били намерени. Буквално точната дума е намиране. Някой те намира, вижда, че ти си добър в нещо и ти го развива, защото тебе те е срам да го развиеш сам или просто не си получил възможност или не си го измислил да си направиш нещо, което да тръгнеш от нулата. Малък си, нямаш възможност. Всичко се случва, но винаги всичко си става както трябва. Просто така е трябва да стане. И в точния момент става. Никога не е, защото не си готов или нещо. Винаги си знае точния момент. При мен стана в 11 клас. Малко преди да завърша, което е много тъжно, но все пак ми беше като едно 5 години. Все всичките 5 години са били по този начин. Това е много Магиосани. хубаво. Да. Ти спомена и изкуството. Дай да си поговорим сега за изкуството, защото когато чуя твоето име, това е за което се сещам аз и това е с което те свързвам. Сценичните изкуства. Кажи ми сега, само че не знам откъде да тръгнем. Какво учиш в момента? Културология в Софийския университет, първи курс, философски факултет. Добре. И сега ми кажи, защо записа това? Това беше много сложно, това записване. Защото не бях уверена както за 4 това ще е. Исках да пробвам в чужбина. Не се получи по разни причини, но това няма значение. Никога не съм съжалявала, че оставам в България и в София, защото това си ми беше мечта. Аз от малка знах, че искам по свои заслуги да стигна в София. Не защото сме се преместили семейно или нещо, просто исках по свои заслуги аз да се стигна до София. И слава Богу, това ми се случи. Наистина с доста труд, но просто явно нещо, когато ти е мечта от много малък, ти си вървиш по своя път без даже да осъзнаваш, че вървиш само натам. И исках да пробвам в надвис, защото през 2020, даже си помня годината, осъзнах, че театър е това, което... Театъра не може да е част от живота ти, то си е живота ти, колкото и клиширано да звучи. И от 2020 насам, благодарение на актова зала, като бях повече част от самия процес, и на кукления театър във Варна, където
израснах, мога да кажа, още от 2 годишна като зрител и после като част от него. Просто много иска да се занимавам с това. Разбираш, че ти си това. Ти си част от театъра, ти си театъра. И исках да пробвам в надвис. Не ми се получи изобщо да стигна до изпитите, защото не можах да се подготвя с литературата, която ми трябваше. Но кандидатствах за сметка към това в Софийски всички специалности, които са по някакъв начин свързани с литература, по обясними причини, любимия ми предмет, писането и изкуството. На първо място в класацията ми беше българска филология, но не ме приеха и до второ класиране там и затова си как така е трябва да стане. Явно това не е било моята специалност просто. И на второ място в списка от желания ми беше културология. Не знаех какво е това. Наистина, честно казвам, не знаех. Звучеше ми нещо културно. И затова го написах. Просто имаше думата култура в името на специалността. И си казвам, пиша го. Каквото такова, писах книгоиздаване, редактор, писах и балканистика, което също до ден днешен аз не знам какво значи, но го писах, защото беше нещо българско или балканско и то звучеше по този начин. И ме приемат още на първо класиране културология. Аз казвам, няма го запиша, чакам второ. На второ си оставам там, си запазвам мястото и отивам в София, записвам се и се запознавам с половината от курса си. И тогава си усетих, боже, тези хора все едно ги познавам. Те са супер готини. Можехме да си говорим, всеки започна да си разказва някакви неща. Само докато се записвате, докато чакате, просто да ви вземат документите. След това си мислих цяло лято, добре, аз какво ще правя с тази културология? Смисъл, къде отидох? Какво ще правя след това? Защото всеки ми казва, винаги можеш да станеш учител. Обаче аз имам някакви други идеи в живота, които искам да преследвам и да направя. И гледах в Софийски какво пише и прочитам туризъм. Майка, мен това много ме оплаши, защото аз имам изобщо не съм за туризма. Изобщо не е моето. И като видях, че мога да работя в туризма и като падна един рев, майка ми 2 дни не може да ме успокои. Аз минах ще скачам от Аспарухов мост, няма да го бъде, напускам всякакви работи, че аз ще уча нещо свързано с туризма. Отивам на 1 ноември откриването на академичната година и просто аз съм заобиколена от хора от 1 до 4 курс, целият философски факултет сме в едната ала. Боже, това беше невероятно. Просто там усетих втори път дух някакъв. Не беше същия като в четвърта, беше много по-зряло и академично ниво, но беше духа, който самия университет и славата, която има Софийски, си притежава. Влизаш като в замък. Самата сграда за мен си е буквално замък. Тя просто може да седиш и да я гледаш, докато си мислиш, боже, колко съм малък, боже, колко е голяма. И влизам, беше много хубаво. После отидохме в философския факултет, където първото, което ми направи впечатление, боже, аз стъпвам върху лицата на Платон и Аристотел, защото е нарисувана атинската школа точно влизайки. Това беше първото впечатление, но и там беше много хубаво. Приобщавате веднага. Говорите директно, което много ми хареса, за избираемите ти дисциплини, които са нещо като извънкласните. Сам си избираш какво да бъдеш. И имаше естествено естетика и изкуство. И аз си казах, това е моята избираема дисциплина, добре, че попаднах тук. И първите 1-2 седмици, естествено, е много трудно да се адаптираш. Никой не те почва както в училище, ами директно си в дълбокото. Първа лекция, 4 часа нон-стоп, имаш по 15 минути през 2 часа. Много бързо трябва да минеш през границата и не успееш ли, си изцяло твой проблем. Обаче ставаш семейство тогава с колегите. Или се борите заедно срещу някой професор, защото много е странно, но никой не е за единия и против другия. Всички са с общо мнение, всички сме против единия и за другия. Обединени сме винаги, явно просто наистина пак сме събрани, защото там отново си го избираш, както и гимназията. Тук сте по-бал, а там вече си и език, защото искаш да учиш, може би, а там вече си усъвършенстван до някъде и знаеш, аз искам да правя това, да речем да стана пилот. Отиваш в там. Аз исках да стана режисьор и драматург. Все още го искам. Не успях в надвис, отивам да уча културология. И просто сте пак с идея, да речем, че искаш да станеш издател, редактор, архивист, някакви такива работи. И отиваш да учиш културология. Пак се с еднакви идеи, още по-сгъстено, не само френски и испански, че искате да учите. И е много готино и си пасвате и веднага почвате. Даже още от първия ден, понеже имаше хора, които са учили сценичен костюм, от артистични училища от други градове идват. Даже с актьорско майсторство някои учили в гимназия, което беше много интересно. И веднага бяхме някъде, какво искаш да учиш, така. Ами айде да си направим един театър. Да си измислим някъде просто в университета да ги питаме. И между другото го разработваме в момента с няколко колеги. Момичето, което е учил сценичен костюм, аз с моите идеи за постановки и едното момче, което е учил в театрална школа. И имаме някакви такива смели идеи, които може по-нататък да станат и реалност. Това би било чудесен повод отново да дадеш на глас и да ни разкажеш. Много се надявам. Дай ретроспекция да направим сега. Каква е твоята връзка с кукления театър? Ами
до някъде семейна, до някъде индивидуална, защото майка ми работи като организатор в Кукления театър и на каста. Но може би това беше причината аз да мога около четвърти-пети клас, когато все още си малък и не те пускат много да шатриш сам из града, да седя по цял ден в Кукления театър след училище, докато мама свърши работа и тръгнем да се прибираме. При което аз съм около хората. Те си ме знаят от, мога да кажа, 2 годишна като публика, след това четвърти клас като вече някакво човече, който просто седи там и му е интересно, и след това от 2020 като човека, който не изпуска репетиция, когато може, снима си винаги програмата за седмицата, за да знае кога може да влезе в репетиция, и може би това ме направи човека, който съм също, другите 50% освен четвърта от времето, защото аз след четвърта ходех там. Мисля, до 2:30 съм тук, до 6 някъде, 5-6 съм в Кукления театър. Имаше си график. И даже и приятелите ми бяха свикнали вече, като стана процес, всички бяха: къде си, какво правиш, да излезем? Не, в Кукления съм, не ме търси. Добре, ще чуем уикенда, като нямат репетиции. Те си знаеха, става ли въпрос за Кукления, ти не ме питаш, не ме търсиш, аз съм си заета, това си е моето. Просто там актьорите са ми приятели, директора си ми е моралния гуру, който си ме насочи и ми каза по-добре, защото аз искам да уча режисура и драматургия, като магистър. И двете искам да ги изкарам, малко да съм като лекаря. 8 години образование, страхотен специалист. Изучи уникално културолог, режисьор, драматург или драматург-режисьор. Звучи много хубаво в главата ми. Пък какво ще стане е друг въпрос. Но тя си ме насочи и каза: това, което искаш, е много по-добре да имаш общата култура и базата на писане. Трябва да пишеш вярно, трябва да познаваш автори. Просто трябва да можеш нещо, което другите от бакалавъра няма да могат, когато си сред тях. При което казвам, магистър за драматургия е много по-добре от бакалавър, защото си по-търсен кадър. Отделно, това, което уча дори в културологията в момента, е литературата, която беше за изпита в драматургия бакалавър. Абсолютната литературна критика, която уча в момента, там ще ме изпитват на нея. Ми изпита да пиша текст, сценарий, всичко, което аз искам после да ме видят, но прима виста какво може ми измисли главата. И горе-долу тя ме насочи първо да избера нещо друго, за да мога да стигна пълноценно до театъра. Не да съм всичко на всяка цена, сега и веднага, нямам търпение. Малко така прибързано, може би и неподготвено. Може би тя виждаше нещо, което аз не виждам. Аз съм супер. Съм Ева, идвам на репетиция, един ден това съм аз. Не на сцената, до сцената. Точно този, който казва какво ще се случва на сцената. А тя може би беше човек, който много го иска, има душевно за това, но все още трябва да измине 2-3 стъпки преди да стигне точно до голямата цел. И съм много благодарна за това, защото в момента го виждам. Аз от месец и половина имам лекции, не от години вече да съм кадър, обаче го виждам колко неща са ми липсвали, как аз си мисля, да, спрямо тук може би имам някакви знания, спрямо хората на моето ниво, но когато отидеш там и виж някакъв професор, както и тук с учителите също, покрай учителя и професор ти разбираш колко малко знаеш всъщност ти и колко много може той да ти даде. Другия въпрос е кой иска и кой не. Защото аз имам професори, които имат много да ми дадат, но не го правят. Не винаги са настроени така да ти го дадат, може и да ни пробват сами да си го вземем, докъде можеш да стигнеш сам. Обаче много е готино да си някакъв такъв, аз нищо не знам, но вече го осъзнавам. И това, аз знам, че нищо не знам, вече е абсолютно еквивалентно на ситуацията. Вече е точно това и го усъвършенстваш просто. Много е хубаво, когато има някой, който да ти подскаже по добър начин, по правилен начин нещата за живота. Да, Кукления театър беше това място, който ми подсказа кои са стъпките, които аз трябва да измина за голямата мечта. Както и да има кой да те спре, когато се пренавиеш. Точно така. За да не избухнеш в грешния момент с... Както и да е. Да. Кажи ми в момента какво става с твоят културен живот. Не знам дали така е правилно да го кажа, но то при тебе май е пренасищане, може би. Разкажи ми какво е твоето отношение в момента, тъй като нали, вече живееш в София, учиш в София, съответно прекараното ти време в Кукления театър е доста по-малко, по обясними причини. Да. Кажи ми как запълваш това, което ти може би ти липсва или... Само да вметна, че вече изравнихме кое колко ми е важно и четвърта и Кукления. Все още не съм ходила до Кукления, но съм от 2 дни в четвърта. Само това искам да вметна. Но по никакъв начин не съжалявам. Но културният живот в София ми е изключително развит в друг аспект. Защото тук бях този, който присъства на репетициите и на процеса. Тук присъствах изцяло в процеса и после вече виждах готовия материал. Тук се учех. Доколкото в София съм изцяло част от готовия процес. Вече отивам изцяло като публика. Чета анотацията, нали, да разбера какво ще гледам и дали ще ми хареса. Актьорите, които познавам, с другите се запознавам тепърва и отивам просто да гледам постановката. Като, може би, без да преувеличавам за месец и половина, аз имам около между 17 и 20 постановки зад гърба си вече и то в няколко театъра. Не е да хвана един и да си кажа друго не гледам, докато не видя целият репертуар на този. Не.
ту народния, ту театър Българска армия, Малък градски театър, някои частни, като театър от сам канала. Там имат много моноспектакли, затова много ми харесва този театър. Но сега и театър 199 ще покорим, като се върна. И просто е много различно. Тук бях пренаситена не само от куклен театър, ми и от куклени актьори, които играят театър за възрастни. Бях видяла едната гледна точка. В драматичния театър съм гледала доста по-малко постановки, отколкото на кукления, честно казано, и може би повечето бяха гостуващи. Повечето, които съм гледала на драматичния, бяха по-скорошните, като Подигото или Тютюн. Заглавията горе-долу, които те привличат и си казват, не, ти ще го гледаш без значение кой играе в него. Просто трябва да го гледаш, защото е класика. Доколкото в София отивам на заглавия, които са или измислица директно на режисьора и драматурга, не е по нещо, по книга или по текст, ами просто те привлича самото заглавие или някой актьор искаш да видиш. Много често си избирам театъра по актьорите. И не този е много известен, ще отида, защото всички ходят на него. Но просто този съм го забелязала някъде, да речем, гледал съм го само по телевизията, искам да го видя на сцена как играе. Просто някакви такива съпоставки, които си само в твоята глава и ти предизвикат интереса. Визираш ли някого? В София класиките, които съм гледала, са главно с Владо Пенев, Юлиан Вергов, тези, които задължително трябва да гледаш, за да видиш класа на театър, просто да видиш наистина добра игра и да знаеш, че много трудно можеш да стръгнеш и си кажеш, що да речем 20 лева за билет. При което за мен никога цената не определя качеството или цената би спряла да отида някъде. Слава богу, имам тази възможност. Но нямам актьор, който да визирам, че съм гледала сам. Има такива, но не е нещо специфично, със сигурност да искам да го видим, просто ми прави впечатление, че играе. Има си много спонтанни ходения. Какво ще правим тази вечер? Нямаме идеи. Айде да видим в кой театър какво играят. И отиваме и съм поне 3-4 постановки са ми били спонтанни и така. От 7 вечерта до 9 имаш какво да правиш, после отивате на бар си, говорите за постановката, някакви работи. Като аз съм от хората, които много мразят да говорят за постановка след като са я гледали, защото буквално правилното определение, аз не се чувствам достойна да говоря за това нещо. Ако кажа вау, невероятно, много ми харесва тия клиширани фрази, аз имам чувство, че обиждам това нещо, защото си изказвам твърде просто за нещо, което ме кара след 2 часа, да речем, седене в една и съща поза, аз да не си мисля да се кръста, да си мисля, аз се чувствам променена, това ми е повлияло, аз ще го мисля още седмица. Просто трябва да ти въздейства и тръгнеш ли да го говориш и спадаш в една клишираност, която разваля цялата магия между теб, актьора и самото представление като готов продукт. Колкото и тъпо да кажеш нещо духовно, че е продукт, но то си е все пак. Постановката е вид продукт, който хората отиват да си купуват по някакъв начин. Но отивам все пак, защото с колегите на бар, с приятели е готино, но съм от хората, които слушат, за да могат да надградят и себе си все пак. Какво на теб ти е направило, какво на тях. Някакви повече впечатления, не да опишем постановката с 2 думи. Коя беше първата постановка, която гледа в София? Беше Народът на Вазов. Просто аз си бях казала, в Народния театър, аз си бях казала, трябва да отида да видя как може Юлиан Вергов толкова да прилича на Вазов, за Бога, как е възможно да са толкова еднакви, с единствено малка разлика в очите. Но от носа надолу просто това, все едно гледаш Вазов, ако ти скрият очите. И това беше постановката, на която първо исках да гледам и второ имаше билети, защото аз отидох и за Хъшове, отидох за Великденско вино, отидох за много постановки, които са също толкова известни и нашумели, за които жената просто ми каже, много се радваме, че имате интересно, може ли да пробвате след февруари 2024? И аз съм, да, няма проблема, аз отивам, това е 1-2 октомври, веднага след като нашите заминаха за Варна, аз останах сама. Първото, което си мислих, аз почвам театъра. И хеми по-лесно свиква, защото е много трудно да почнеш от нулата наистина сам, да се преработиш. Някакво ти е тъжно, нито имаш с кой да се скараш, нито кой да ти чуе за деня, нито кой да ти сготви. И театър беше, може би, място, на което аз дължа да се почувствам като дома си много бързо в София и да не мисля за това, което ми липсва, да открия това, което не съм имала по-скоро. Не като липса, което съм загубила и е във Варна, ами нещо, което не съм откривала във Варна, но тук ми е развито. И театралният ми живот наистина е до върха в момента. Нашите са, нямаме проблем да даваш и по 50 лева на билет, просто с баща ти ни е много интересно как успяваш да осмислиш всяка вечер, като си 4 поредни вечери на театър, как успява мозъкът ти да го осмисли? И как успяваш? Може би като си създаден за това не ти е толкова трудно. Просто ти хем се учиш, хем гледаш, следиш смисъла, следиш актьорската игра, но и ти се учиш. Много е по-лесно. Първо, което аз имах възможността хем да съм гледала репетиции, да слушам какво си говорят като по-скоро знания, така да го кажем, като материала, който трябва да научиш, за да станеш актьор, като сухите приказки, но и съм виждала и нагледно как става. И в момента всъщност от това, което съм чувала и ми е оставало в главата, виждам нагледния готов резултат, без да съм била част от самите постановки. Как се
Самите репетиции по-скоро, не. Да, самите репетиции. Хубаво е, когато разбираш мъничко поне от нещо и отидеш да гледаш друго. В твоя случай това е, нали, театъра. Имала си досег до театър от много години насам. Това, което аз виждам е, че ти най-вероятно не ходиш по начина, по който аз ходя, например, на театър. Аз ходя на театър, за да гледам нещо хубаво. За да има... Аз обичам да обсъждам постановките след това с хората, с които съм ходил. Харесва ми това нещо. Обичам да обръщам внимание на определени детайли, обичам да обръщам внимание на определени актьори, които примерно са ми познати. Отишъл съм да гледам тях специално за подкрепа или каквото и да е. Но на мене ми изглежда, че ти ходиш на театър не само заради това. Ти ходиш, за да си вземеш и нещо друго. Отиваш сякаш с по-различна нагласа и по-различна нагласа и цел на различните постановки. Така ми звучи на мен поне цялото това нещо. Понеже ако ти отидеш на постановка и искаш и да си грабнеш идеи, и да видиш как играят хората, и да се насладиш на текста, и на жестовете, на костюмите, на сценографията, декорите, осветлението, на каквото и да е, няма как наведнъж. Не е възможно това, според мен поне. Нали? Ти го знаеш добре. Била си на толкова много репетиции. Беше ме поканила на една постановка на Кукления театър, която ти си гледала толкова много пъти. На мен не ми беше достатъчен един път, за да видя всичко. Определено, съвсем сериозно ти казвам, че няма как, според мен, не е възможно от едно гледане ти да успееш да си вземеш всичко, което искаш да си вземеш. Но ако ходиш с различни идеи, различна цел, нещата са хубави, според мен. Така и изпълняваш целта си, не ти гръмва главата. Може би, поне на мен отстрани ми изглежда по този начин. Как си представяш твоето бъдеще? След 10 години. След 10 години си го представям, като завършил вече магистър и режисура и драматургия и горе-долу взет някъде, я на стаж, я на работа дори, ако мога да съм смела, просто изпълняваш мечтата си. Мечтата ти да стане реалност. Даже ние като идвахме насам, ви казах, че много бих се радвала да имам просто едно местенце, което да си направя моя театър. И да си правя моето нещо, естествено професионално, а не като мечта и просто едно такова място, на което аз да имам хората, които гледаме в една посока. Но това е много рано за вече завършил директно да си имаш театър, но по-скоро като драматург и режисьор някъде или едното от двете. Но със сигурност ще е на театър. Нямам нищо против киното, но аз обичам връзката. Публиката да си взаимодейства прекрасно с актьорите. Да има една симбиоза през цялото време. Това ли е нещо, което те крепи към момента? Ти дава смисъл в живота? Това ли е нещо, което те прави жива? Театъра ли? Да, със сигурност. Театъра, може би и литературата, по която се пише театъра. Защото аз съм си родствено свързана с учители по български, баба ми и дядо ми преподаваха литература. Целия си живот са посветили на това и аз малко съм захранена с Достоевски, тем подобни, не с спящата красавица. И любовта към литературата отключи любовта към текстовете нагледно показани. И да, със сигурност театъра, както вече казах, ми е начина на живот, който аз искам да си продължа като целия ми живот, не просто начина ми. Цялото да си разказвам на внуците, баба ви така и така, още от малко си е в театъра. И може би да, това е което ме крепи. Изключително много. Как си подбираш литература? По автори, може би. Да. Първо обичам да изчита така наречените клишета. Това, което всеки ти хвали или което е като догма. Всеки го е чел и може да си говориш с всеки на тази тема. За тази книга. Обаче обичам и като цяло любимия ми жанр е криминалета. Винаги има нещо пикантно, което ти издържа вниманието. Интересно ти е да си ти този, който разследва, четейки неговите мисли просто. Да участваш в самата книга. Но никога не ми е било проблем литературата, която ни даваха в училище. Винаги ми е било интересно и да видя това защо се учи, да речем. Просто какво толкова може да ти даде, че да го учиш още от
първи клас, после през 8, така. И в момента малко ми е трудно с критиката литературната, защото уча много Кант, Аристотел и такива, но в момента учим и Илиада и Одисея, които са си баш литература. Естествено ги гледаме по-в исторически и културен аспект, не толкова като какво иска да каже автора, но поне е литература. А какво искал да каже автора? Този въпрос, какво мислиш? Той каквото е искал си го е казал, пък ти какво ще разбереш и сега в твоята глава. Така ли? Абсолютно. Той каквото е искал си го е написал, каквото не е искал си е останало за него. Защото писането си е много лично. Всеки може да си го пречупи за себе си, но всеки може и да задържи това, което иска, да не показва на другите. Добре. Ти обичаш ли да показваш на другите какво мислиш? Зависи кои са тези другите. Сега. Да, сред приятели обичам да си изказвам мнението и гледната точка, защото малко дървен философ. Винаги да имаме мнение по темата. Но, например, сега в университета е много по-трудно да си изказваш гледната точка и в училище беше така спрямо учителя. Защото ти знаеш, че знаеш доста по-малко точно, което е абсолютно логично. Ти си в друга позиция от него, ти си първи курс, ти си първи клас, те първо навлизаш. Но някак си имаш едно притеснение. Едно е сред тези, които сте горе-долу равни като интереси и ниво, друго е сред по-висшестоящи и начетени хора, но да, определено смятам, че винаги ако нещо ти хрумне, трябва да го кажеш, защото може пък да е също велико действие на този свят или идея за развитие. Ти как съхраняваш твоите хрумвания? Като се стоиш, като видиш нещо, щраква ли ти понякога така, това е чудесна идея, даже сещам как да я преработя, да, това е много гениално. Как съхраняваш това гениалното нещо? При мен изчезва, ако не го запиша, изчезва. Не мога да се сетя повече. Ти как съхраняваш? Абсолютно е с записването на момента. В ноутс или ако имаш Word или тетрадка, лист, носа, кърпичка, всичко, просто пишеш някъде. Но може би и аз обичам много нещо, когато ми направи впечатление, си го пречупвам през моята призма, през моите спомени, хора, познати или може би го свързвам с някой, после казвам си едно име и там ми се запазва идеята с свързванията за този човек и после като се сетя за него, понякога ми идва идеята, понякога въобще не ми идва, ако е нещо много гениално и веднага си е тръгнало, но може би с записване е най-лесният начин и аз съм абсолютно съгласна, че в тъгата и най-силните чувства, защото може би радостта е много хубаво чувство, обаче е възоснова на това, че не си тъжен. Може би ако тъгата обземе целият ти живот, това е най-силното чувство и тогава можеш да родиш наистина много велики работи, защото някакси си най-искрен, понеже си най-открит, най-слаб. Просто не искаш да се прикриваш, просто това си ти в момента си тъжен толкова и тогава пишеш най-хубаво. Поне аз тогава пиша най-хубаво. Или аз поне си мисля, че пиша най-хубаво тогава. Но като цяло тъгата и някакви такива кофти моменти никога не са ми пречили, пак гледам или с доза сарказъм и насмешка да го гледам, или по-скоро какво мога да си взема аз в този момент. Защото винаги си казвам, така е трябвало да стане. Окей, в болница така е трябвало да стане. Нещо не ти се е получило. Окей, другото ще ти се получи. Просто това е надеждата, никога не умира. Просто си намираш своето. Това е твоята надежда. Това с надеждата ми се струва, че е много интересен коментар предвид литературата, която каза, че учите в университета в момента. Но, както и да е. Ти каза ми как се виждаш след 10 години или какво си мечтаеш да ти се случи след 10 години. Аз вярвам, че не мога да кажа, че вярвам, че ще ти се случи, защото ти също не вярваш в това. Аз в тебе виждам друго. Виждам, че ти си човек, който обича да се възползва от възможностите, които са дадени и ако успее да даде на 100% на място, където е поставен, ще даде на 100% от себе си. Не винаги търсиш защо точно тук трябваше да съм аз или защо точно на мене ми се случи това нещо. Не, ти приемаш нещата, случило ми се, добре, дай сега ще дам всичко от себе си и в последствие, ако трябва да разбера защо ми се е случило, ще разбера. Не е нужно да бъде на момента. Много ми харесва, понеже аз те познавам от 9-ти клас и много ми харесва развитието, което имаше ти през годините. И как от тази прибързаност или първичност, която имате, което е съвсем нормално в тинейджърските години, успяваш да превъзмогваш това нещо и да се съсредоточиш върху наистина по-важните неща. Върху това, което няма да те ограби към момента, а да насочиш цялата енергията си, вниманието си към това, което наистина е ценно точно сега. Което е прекрасна
прекрасна посока, може би, в живота на всеки един човек. Така успяваш да дадеш малко пауза на нещата и да си дадеш една по-реална самооценка, за да можеш да продължиш в готина посока. Не да се пренавиеш и да задълбаеш в нещо, което аз съм решил така, защото аз съм решил ще бъде по този начин и накрая става късно. Успява си да го разбереш това нещо, според мен, сравнително рано, може би на време. Ти би казала, че това е абсолютно на време, според мен. Да. Когато мога да го развия, даже и чисто това, че си пълнолетен. Когато можеш вече сам да го развиваш. Не си зависим си, но не е до степен, в която да вземаш решенията си. Особено като живееш сам, си зависим и цяло това какво ще си кажеш тук горе, за да можеш да се оправиш с каквато и да е ситуацията. Защото на волята не помага. Няма как, като си сам или стили е никоя работата. Няма кой да го направи вместо тебе. И така е. да ти изпере дрехите, да ти изготви, да ти купи туалетна хартия и някакви такива работи, които са забавните части от самостоятелното ежедневие. Или някой като те пита, много е готино да живееш сам. Да, готино е до хубавата част. Не се съобразяваш с никого, не се прибираш в 9, за да вечеряш с вашите или да те следят, но е и кофти, защото не знам, аз винаги имам нужда от компания. Не съм от хората, които могат да пребиват много дълго. Да си сам за себе си. Аз не съм изобщо от тия хора. Не мога да съм сама за себе си, не съм си самодостатъчна. Имам нужда от събеседник винаги. От човек, с който просто дори може да не си говорим. Просто сме в една стая, да има чуждо присъствие. Да знаеш, че не си сам и оттам нататък можеш да си постигнеш всичко. Самотата ли е най-страшното нещо, което може да се случи на един човек? Или на Рая? На Рая може би да. Защото когато те е страх от загубите, защото не знаеш дали ще можеш да си ги върнеш, да, със сигурност. Аз имам проблема, че много лесно се привързвам към хората. Много лесно давам втори шанс, но спираме до втория. И понякога пък много лесно ми пада пердето. Може от една дума просто да си каже, този човек вече не съществува за мен. То не е в лошата гледна точка да му правя мръсна или някакви неща. Просто все едно го няма в стаята, наистина. Просто сме 25 човека, да речем, а не 26 примерно. Но да, самотата е едно от най-кофти работите, защото дори нещо лошо, нещо хубаво да успееш някъде, но кой ще го каже? Кой ще го види? Кой ще оцени от тези, които ти пука? Защото това е много готиното, че пак към театъра, но винаги на всяко едно... Дори в София, когато аз не познавам тези хора и са ми просто известни актьори, ти виждаш, когато ръкопляскаш, как всеки си има един сектор, към който гледа. По време на представлението е в над сцената. Това е логично. Да не гледаш в публиката. Обаче, когато пляскаш, ти вече си го минал това нещо. Когато ти ръкопляскат, ти просто гледате, и аз, защото съм имала цели 2 изяви на сцената под форма на представление, и просто гледаш към хората, за които ти пука. Да им видиш първоначалната, първичната точно реакция, вече преди да си измислят какво да ти кажат, браво, беше невероятен, и просто точно тази първична реакция, която е те да са горди с теб или нещо. Всеки си има човек, за който го прави. И тогава пак, ако си сам и знаеш, че никой не те гледа, много по-различно ще играеш. Да, ще си вземеш парите и хонорара, но пак няма да е истинско. Един човек ти стига. Не ти трябва хиляди и милиони. Или 2-3. Толкова. Но да, самотата си е много страшно нещо. Със сигурност. Чувстваш ли се като публика на сегашните ученици в момента? Като се връщаш, вече завършила, знаеш, че ти не си толкова подвластна тук на тази гимназия, колкото си била до миналата година. Чувстваш ли се като публика на настоящите ученици? Успяваш ли по-отдалеч да ги погледнеш и да си кажеш, и ние правихме такива неща? Да. Или, това е кофти, което правят. Или, това е много хубаво, което правят. Чувстваш ли се като публика? Да, абсолютно. Даже в момента преди малко бях в час на 9 клас, май или нещо. Винаги си публика, когато не си час и е много по-готин. В момента се чувствам изключително много и ученик на гимназията, защото не зависиш от човека, който преподава или от останалите. Ти просто ги наблюдаваш. Ти си час. Може да се обадиш и учителя ще се изкефи някакви такива ради. Просто, но да, винаги наблюдаваш, гледаш, и аз съм допускал. И аз се казах, просто тия знаеш какво ме направиха. Или много е готино, но честно казвам, всички вкусове, които съм влязла, много приличат на... Не са се променили в това, което се прави в час. Нито има такива, които... Има всъщност такива, които не внимават, такива, които супер много внимават. Но има винаги един много приятен хаос, който учителя усмирява. Пак почват всички да гледат някакси в една гледна точка, да речем, за някакъв предмет, примерно математика или история, за дадения урок днес. Но в същото време пак всеки си е различен. Пречупва си го пак през своето и виждаш, че и ти си бил така. И винаги намираш, винаги се намира някой, който да кажеш, да, и аз бях като този. Ето това съм аз преди 5 години, да речем. Винаги намираш някой във всеки клас има, който да кажеш, по това много си приличам. Дори да не е целият човек, естествено, по някаква черта, която и аз правих така.
Винаги си го казваш. Значи си на мнение също, че има модели, ученици, които винаги присъстват. Така ли? Да, разсеяния, шумящия, този, който слуша музика, този, който не слуша музика и винаги участва. Винаги ги има. Те с някакви такива стереотипни заложени модели, които са част от характера. Логично е някой да са 5 такива, 4 от този вид. Но е нормално, то това ни прави много интересни. За да има какво да си говорим, след като осъществите постановката, която планирате с твоите двама колеги, на мен много ми се иска да си поговорим още за театъра и за твоята изява на театъра, но това искам да го оставим за момента, в който вие осъществите, за да може да направим съпоставката преди, съпоставката сега, какво е било, какво е сега. Ще оставим тази тема. Добре. И мисля, че можем да завършим нашия разговор с едно твое пожелание, например, към настоящите ученици. 2 пожелания искам, към 2 групи Добре. от хора. Даже 3. Какво би пожелала на гимназията за следващата, 75-та годишна или 70-та годишна? Да не промени нищо, но да промени в същото време и всичко. Да се промени. Тя ще е много различна, защото хората се променят всеки ден, които влизат и всяка година са все по-различни, с по-различни интереси, света ги прави по-различни. И откъм технологии, откъм абсолютно всичко. И тя се променя с всеки ден, но винаги и с всеки нов випуск, но винаги запазва това, което прави моята гимназия. Буквално с главни букви моята гимназия. Аз така бих си я написал. Няма да напиша 4-та езикова гимназия, аз ще напиша с главни букви моята гимназия. И точка, то си ми е ясно коя е моята гимназия. Аз нямам 2, 3 или 6, аз имам една гимназия. И може би тя се променя, но бих пожелала да запази точно това, което мен ме кара винаги да се върна. То е дух, това семейство, тези хора. Буквално да си запази хората, запази типа и стила хора, които тя обича да приема. Без значение колко е бала, дали е 10 точки или 400. Просто да си запази типа хора, които наистина са подходящи за нея, защото това е място, в което трябва да си подходящ за него. Не е гимназия, в която аз имам 7 часа, имам тези и тези предмети, после си отивам и забравям, че съм бил тук. Не. Ти не можеш да забравиш, че си имал учебен ден днеска. Ти не винаги се радваш на ваканцията, ако си, както аз. Не винаги съм искала ваканции, не винаги съм искала учителя да ни пуска с 10 минути по-рано. Аз съм, да получим още малко. Просто аз бях от хората, които много обичаха училището и главно гимназията, защото тя ме срещна с много хора и ми даде супер много. Просто аз съм и благодарна за това, което съм. Така че пожелавам да не се променя. Просто да си запази стила, който тя притежава. Да запази себе си. И същевременно да промени всичко. Да. Нали? Това е много хубаво пожелание, наистина. Съгласявам се с тебе. Какво ще пожелаеш на хората, които искат да започнат да гледат театър? То може би не е пожелание. Какъв съвет ще дадеш на хората, които искат да започнат да гледат театър? Със сигурност да не ходят, защото е модерно. Или защото така ще изглеждат много неумни, ами с високи класни интереси. Отиваш на театъра, защото го чувстваш. Без значение какъв ти е бил деня, дали вали, дали не. Просто дори да вали, например, последната постановка, която гледах в София, беше отвратително времето. -3 градуса, 7 часа, порой. И ти все пак си там чакаш да ти скъсат билета и да влезеш. Просто театъра не е чувство. Театъра е чувство, не е задължение. Не отиваш... Просто отиваш, защото ти чувстваш, че трябва да си там. Театъра е като гимназията, ти чувстваш, че трябва да дойдеш да си видиш учителите и приятелите. Супер. Чувстваш Супер. го. Да, това е прекрасно. Затова е изкуство, защото не можеш да го пипнеш. Защото ти го чувстваш, не кажеш, аз ще го видя, защото... Не, ти гледаш актьора, но го пречупваш през себе си. На факто ти ставаш един вид актьор. Какво искаш да кажеш на настоящите ученици? На настоящите, че са избрали много хубаво място, но винаги е двустранен процес. Какъв съвет? Така малко ще насоча. Какъв съвет искаш да дадеш на настоящите ученици на тази гимназия? Съветвам ги, че трябва да си вземат всичко, което им се дава и да го развият. Да си го вземат, но да го направят своето нещо. Тоест имат супер много възможност, имат неща, които сами могат да измислят и да ги споделят на хора, които да ги направят възможности. То просто трябва сам да се ориентираш понякога. Малко като закон в джунглата. Сам трябва да си го направиш. Могат да ти го дадат, но ти точно което вие казах. Трябва да си оцелиш момента. Трябва да знаеш, че можеш да го оползотвориш на 100% и че си готов за него. Защото, например, аз, ако в 9-ти клас ме бях вкарали за това, което трябваше да правя в 11-ти фактова зала, не. Никога нямаше да се... Нито ще да се съглася. Не, аз ще да се съглася, но нямаше да се получи и много бързо ще да се откажа, защото нямаше да бъде моето. Нямаше да е този момент. Рая, благодаря ти, че не беше на гости. Аз също. За мен беше удоволствие да си поприказваме по този начин. Удоволствие, че беше част от проекта за 65 интересни личности. Аз с нетърпение ще чакам да видя какво ще се случи с вашата постановка и да направим
продължението на този разговор, където ще си поговорим още повече за театър. Това, което мене също много ме влече. Днес на гости ни беше едно момиче, Днес на гости ни беше едно момиче, което успява да открива възможности в своя живот и да грабва това, което има нужда да си вземе от всяка една ситуация. Да успява да се, може би не примири, но да се почувства щастлива, че тя е на определено място и да не е огорчена от това, че не винаги става на нейната. Едно момиче, което има страшен афинитет към изкуствата и в което аз виждам огромен потенциал. Благодаря, че не беше на гости. Аз също. Беше много приятно. Наистина.